Здравейте хора, добре дошли в моя канал. Снимам това видео за пети път. Наистина ви казвам, че го снимам за пети път това видео. Не мога. Не мога да го снимам. Или нещо ме прекъсне, или просто аз няма да си доизкажа нещата, както искам да ги изкажа. Аз съм си ги подредила в главата, но не мога да ги подредя като думи. Просто искам да изкажа всичко и да го спра това видео, но не мога. Се нещо забравям. И се не ми харесва и не е перфектното видео, а искам да е перфектното видео. И да кажа точно нещата, които искам да кажа. Но все нещо не се ми се получава. Затова това е пети път, дано този път да се получи наистина. Добре. Значи, казвам отново здравейте хора. Това видео ще е по-различно видео от другите ми видеа. Защото ще говоря малко по-истински неща и ще е малко по-искрено видео. Така, много хора ще ми зададат въпроса, много хора ми зададоха вече въпроса или ще ми зададат, може би, въпроса, защо го снимам. Така че отговарям. Има три причини, за да го снимам това видео в момента. Първата причина е, че от известно време забелязахте, че не качвам толкова много видеа заедно, или може би го забелязахте, Може би, когато това нещо такова ще се случи, може би хората го усещат и затова започнат да ни задават постоянно въпроси под видеята ни, под лайфовете ни и навсякъде, и в лични съобщения най-вече, започнат да ни задават въпроса заедно ли сте? Постоянно. Разделихте ли се, скъсахте ли, какво става? Така че затова снимам това видео, за да ви отговоря на този въпрос и да не ми го задавате повече, защото е досадно. Втората причина е, че вие винаги сте ми били като второ семейство и знаехте, когато тази връзка започна. С тези видеа, които никой няма забравя там как. Просто ги качихме и съответвахме да ви покажем, че сме заедно. Така че знаехте, когато започна и знаехте през цялото време на връзката, през тази година и половина, или може би година и 8 месеца някъде се падат. Знаехте какво правим, когато пътувахме, когато танцувахме, когато се смеехме, когато се забавлявахме. Знаехте много неща, споделяхме ви разни неща, от това къде ходиме, от това какво правиме. И просто бяхте част от нас по време този период. Така че според мен е честно, щом сте били част и щом се знае кога е започнало, да знаете кога е приключило. Така че да, това е втората причина. И третата е, че може би исках и с това видео да поставя и край и в социалните мрежи на всичко. Така че да, това са причините. Иначе отговор на въпроса е да, не сме заедно вече. Приключиха нещата. Сега ще питате защо? Защо? Защото, така прекъсвам това видео, защото чувах някакви шумове от отвънка. Надявам се това да е последния път. Първи последния път, който го прекъсвам, защото искам това видео да е без прекъсвания. Защото, както вече казах. Така. Така се питате защо? Разбира се, защо приключи тази връзка. Значи, просто наранихме се. Както има една песен, която аз винаги, като я чуя, сещам за Георги. На Нелия, тази новата. Наранихме се, ако е любов да бъде, или ще горим, или ставам лето отвътре. Тази песен винаги се сещам за него. И това е истинската и причина. Просто се наранихме, бяхме токсични един към друг. И осъзнахме, че е по-добре да това нещо да приключи. И втората причина, която е може би така по-важната и по-реалната, това е, че и двамата сме в такива периоди от живота си, когато е по-добре да се съсредоточим върху себе си и да погледнем какво трябва да оправим вътре в себе си, какво трябва да оправим като хора. И тогава да сме с друг човек. Искам просто да видите и да знаете, че аз винаги съм, откакто започнах да получавам посъветвания, откакто започнах да ме гледат толкова много хора, винаги съм била истинска с вас, винаги съм била искрена, честна и съм искала да ви показвам така, каквато съм, да ви се показвам така, каквато съм, не да поставям някаква маска и да съм фалшива пред социалните мрежи, просто това, което е,
И както е, аз ви го казвам. Просто такава обичам да съм. Такава съм си. Не мога да съм друг човек, не мога да се правя на друг човек. Другото, което искам да знаете, е, че ние това, което сме показвали, че сме били, нали, щастливи, как завляваме и така нататък, и тези хубави неща, които се случваха, бяха истина. Ние наистина имахме много щастливи моменти, много хубави моменти. Аз съм била много щастлива с този човек. Просто той ми е бил като хоум в човешки вариант, както знаете. И винаги ми е било много хубаво с него, така че не е било, че е било гадно през цялото време и затова така е станало. Напротив, беше много хубаво. И искам също така и да знаете, че той е много добър човек, има много добро сърце, е много добър човек и аз винаги правя много хубави работи за мене и винаги това, което най-важното нещо, заради което снимам това видео, е да ви кажа, че всъщност винаги съм го обичал, винаги ще го обичам и може би той мене също. И това не е причината да не сме заедно, не е защото не сме се обичали, не е защото е нямало вече чувства един към друг, напротив. За това беше толкова трудно, защото прекалено много се обичаме. Това е. И може би, тук трябва да кажа поговорката, която е много истинска, и това е, че може би ние сме такива хора. Wrong, как беше? Right people, wrong time. Може би сме един за друг, но сме били в грешното време заедно. Това е. Или не сме били в грешно време заедно, просто в грешно време сега да сме заедно. Така че това е нещо, което също исках да включа към това видео, че ако тази поговорка е вярна за нас, значи може би след време отново ще намерим път един към друг. Защото ако любовта е толкова истинска, тя ще продължи. Това е. Но сега не е времето. Просто времето ще покаже, живота ще покаже дали съм права. Така че да. Друго нещо, което искам да кажа. Аз всъщност съм си написала някакви, бях си написала някакви работи на това лище. Какво искам да кажа? Не знаете колко е трудно също да се снима това видео. Не знаете колко е трудно да се говоря тези неща. Не знаете колко е трудно. Може би другото, което иска да кажа е, че може би няма какво друго да кажа за нещата между нас. Сега искам да ви кажа за мене. В бъдеще искам да очаквате по-често да качвам видеа, защото това си го поставям като една цел през тази година. Да видите, просто да се опитам малко така да развия повече и TikTok профила си, и YouTube канала си, и Instagram профила си, просто да качвам повече в TikTok, повече в YouTube, да се стреча малко върху тези неща. Може да съчетам някакви видеа от университета ми, защото това е другото, което правя постоянно. Да почна да развивам повече, да имам някакви повече идеи, като цяло, защото не съм сещала напоследък за миналото година, просто нямах никакви идеи за това какво да качвам. Сега искам просто да развия като цяло тези мои социални мрежи. Така че очаквайте някакви такива видеа, може да напишете и долу в коментарите някакви идеи за видеа. Ще бъде трудно. Това е нещо, което искам да кажа, че ще бъде трудно да продължиш, когато... Просто е трудно да продължиш. Това ще го разберете някой ден. Когато приключиш с нещо хубаво, на което знаеш, че трябва да приключи, е трудно да продължиш. Това е истината, но ще успеем. Ще се справим и продължаваме напреде. Живота продължава. Аз нещо, в което вярвам най-много е, че ако нещо е станало, така е трябвало да стане.
Така че това е живота. Не знам дали има нещо друго, което искам да кажа. Може би, че... Не знам също друго, нещо, което трябва да кажа. Има ли нещо, което трябва да кажа? Чакайте малко да помисля. Преди да завърша това видео, защото завърша ли го, вече няма да говоря за това. Просто искам да знаете, че... Не искам. Това е... С това видео казвам нещата и приключвам. Да. Това е май. Май това е всичко. Чао хора, ще се видим в следващото видео. Надявам се да сте ме разбрали. Да сте разбрали нещата по-скоро. Чао.